А вие представяте ли си каква беля можеше да стане? Здравейте, аз съм Сашо и не съм икономист, но за наше всеобщо щастие, и наистина повярвайте ми, че е така, също не съм нито ядрен физик, нито ядрен инженер. Защото ако бях, имайки преди сегашните ми провали в сегашната ми кариера като механоинженер, колко много неща съм окепазил, пропастил и изпотрошил, за мое щастие все още не се е чуло по новините, но ако бях в ядрения сектор, със сигурност вече щеше да се е чуло по новините. Щяхте да чуете. Така че, наистина, повярвайте ми, по-добре, че не се занимавам с ядрена енергия. Знаете ли обаче, кой още не бива да бъде допускан по никакъв начин до деленето на атома? Комунистите. Защото в момента, като записвам това видео на 3 май 2024 година, вече е минало някъде към седмица от годишнината от Чернобилската авария, която настъпва на 26 април 1986 година и е за момента най-голямата ядрена авария, която на косъм и за малко избегнато да се превърне в много по-мащабна трагедия, която да доведе потенциално до обезлюдяването и превръщането в необитаеми за векове напред на големи части от Европа и Азия. И това се случва под Съветския съюз, под управлението на комунизма в най-голямата тогава по територия, най-авторитарна, най-тоталитарна и най-централизирана и най-централно планирана държава на света. Искам да ви прочета един откъс от книгата на авторката Светлана Алексиевич „Чернобилската молитва“, в която тя събира свидетелски показания от съвременници на аварията и потърпевши от аварията. Аварията засяга най-силно жителите на днешна Украйна и Беларус, като се счита, че в Беларус до 1/4 от населението е по някакъв начин потърпевша и в момента от живото население на Беларус в момента до 1/4 е потърпевша по някакъв начин от Чернобилската авария. И понеже този отказ, който искам да ви прочета, е сниман с телефона ми и то през 2020 година, когато съм я чел, може да ви се стори, че започва малко в нищото, но за малко контекст става дума за това какво се случва с децата, които са потърпевши от аварията, които са развили различни заболявания, или дори децата, които се раждат скоро след аварията и с какви дефекти и вродени малформации се раждат заради последствията от аварията. Започвам откъса последния начин. Отзова се целия свят. Нашите деца ги приеха за лечение в Италия, Франция, Германия. Авиокомпанията Lufthansa ги извози до Германия за своя сметка. Сред германските пилоти бяха провели конкурс, дълго ги подбирали. Летяха най-добрите пилоти. Когато децата вървяха към самолета, видях, че са бели като платно. Тихи. Не мина и без куриози, в скоби смее се. Бащата на едно момченце нахлува в кабинета ми и поиска да върна документите на сина му. Там ще източат кръвта на децата ни. Ще си правят експерименти с тях. Разбира се, споменът за страшната война е жив. Народът помни, но има и друго. Дълго живяхме зад бодливата тел. В социалистическия лагер. Страхувахме се от другия свят. Не го познавахме. Чернобилските майки и бащи са още една тема. Продължение на разговора за нашата менталност. Съветската менталност. Разпадна се Съветския съюз. А ние още дълго чакахме помощ от голямата и могъща страна, която вече не съществуваше. Моята диагноза, да ви я кажа ли, комбинация от затвор и детска градина. Ето това е социализмът. Съветския социализъм. Човек даваше на държавата душата си, съвестта си, сърцето си, а в замяна получаваше някой друго парченце. И на когото, колкото му провърви. За едни по-голямо, за друг по-малко. Само едно беше същото. Даваха го в замяна на душите си. С това приключва откъсът от Чернобилската молитва, който съм снимал с телефона си, който иска да прочета за вас. Наистина препоръчвам да намерите и да прочетете тази книга. Аз същата авторка съм чел още и Войната не е с лицето на жена.
която отразява Втората световна война през погледа на съветските жени, които са работили по това време за осигуряване на войната, а също и които са се сражавали, били са се или са били под немска нацистска окупация. Също трябва да прочета и Цинковите момчета от същата авторка, което касае войната в Афганистан. Войната е много актуална тема, но нека преминем нататък. Сега не мога да ви препоръчам достатъчно Светлана Алексиевич. Намерете, четете нейните книги, в частност книгата, от която прочетох сега, отказ Чернобилската молитва. Но аз, понеже не съм нито икономист, нито ядрен физик и инженер, само механоинженер, също така не съм и автор, не съм писател, но въпреки това през 2021 година започнах да пиша книга и сега искам да ви прочета един кратък откъс от нея. Тя е стигнала вече до 23 600-700 думи, въпреки че отдавна не съм писал и трябва много повече да се пише, трябва също и да се чете, защото трябва да събирам муза. Но все пак искам да споделя с вас откъс от това, което съм започнал да пиша. Какво ще се случи, например, в едно хипотетично общество без държава, да го наречем Анкапистан или Анархокапиталистан, ако, да речем, собственикът на някакъв завод реши, че няма да вземе правилните мерки за безопасно изхвърляне на отпадъка от производството и за да спести разходи, просто ще изхвърли токсични отпадъци в близката до завода река. В условията на нерегулиран от държавата анархокапитализъм бихме очаквали, че капиталистите ще направят всичко в свой интерес, за да увеличат приходите си, намалят разходите си и увеличат печалбата си. Защото капиталистическото предприятие е отговорно единствено пред акционерите си да генерира печалба за тях и няма никаква отговорност пред обществото и без държава, която да регулира отделни предприятия и цялата икономика и пазар, всички ще се давим в токсични отпадъци. В Анкапистан, където не съществува държава, която да наложи правила и регулации за правилното съхраняване и изхвърляне на отпадъци, собственикът на завода изхвърля токсичните отпадъци в реката, те стигат до близкото село надолу по течението на реката, отравят питейната вода и всички в селото умират. Привържениците на анархокапитализма биха казали, че в резултат на това ще се последва масово недоволство, това ще създаде лоша репутация на завода, на ръководството му, което е позволило това да се случи, и на всички, които продължават да работят с и за него. Хората спират да купуват продуктите на завода, той фалира и затваря. Така капиталистическото предприятие със своята немарливост и липса на грижа за околните се проваля в задачата си да генерира печалба за акционерите, пред които е отговорно. Тези възможни последствия, според анархокапиталистите, биха накарали бизнесът да бъде предпазлив и да не вреди на околните, тъй като разходите, които поддържат добрата репутация на бизнеса и обществото, в обществото са необходими, той да продължи да бъде печеливш. Противниците на идеята за напълно свободен пазар, привържениците на съществуването и намесата на държавата на пазара с регулации, биха казали: какво от това? Какво ги топли хората в отровеното село, че заводът, който им е отровил водата, е затворил? Те са вече умрели. Добре, нека така да е. Наистина в този случай не са предотвратени отравянето на водните ресурси и загубата на човешки живот, а по-скоро има последствия за извършването на действията, които са довели до тези резултати. Анкапистан не съществува за момента, но какво би се случило в един хипотетичен социал-демократистан, подобен на повечето развити икономики по света, които са някакъв вид социални демокрации с някаква степен на държавна намеса в пазара и икономиката чрез регулации. В социал-демократистан държавата е въвела регулации за правилно съхранение и изхвърляне на опасни отпадъци. Въпреки че не е разюздан и див анархокапитализъм, в социал-демократистан все пак съществува някакъв пазар, регулиран в някаква степен от държавата, и съществува частен бизнес, който работи за печалбата. Въпреки съществуващите регулации, в социал-демократистан частното предприятие продължава да съществува, за да максимализира печалбата на собствениците и акционерите. Ръководството на завода все пак решава, може би с идеята, че няма да бъде разкрито, или ще му се размине, или знае къде да даде подкуп, или има връзки в държавния апарат, все пак решава да не се съобрази с регулациите и да изхвърли опасни отпадъци в реката,
Те стигат до близкото село надолу по течението на реката, отравят питейната вода и всички в селото умират. Държавният апарат в Социал-демократистан се задейства, започва разследване, установява, че не са спазени регулации, налага санкции, глоби, може би дори и присъди. Някои хора може да лежат и в затвора, а заводът бива затворен. Само че сега привържениците на анархокапитализма следва да върнат на привържениците на държавата, етатистите, собствения им зададен по-рано въпрос. Какво от това? Какво ги топли хората в отровеното село, че заводът, с който им е отровил водата, е затворил? Те вече са умрели. Посочените по-рано последствия и възмездия са най-оптимистични. Зависят от това колко е корумпиран държавният апарат в Социал-демократистан, кой е собственикът на завода и кого познава. Може никой да не получи ефективна присъда, глобите за завода може да са проценти от годишния оборот, а глобите може дори да са разход, който е предпочитан и предвиден от собствениците на предприятието, пред това да вземат съответните мерки. И санкциите и глобите да са част от бюджета им, да са предвидени в него. Съществуването на правила, закони и регулации не гарантира, че те няма да бъдат нарушавани и заобикаляни. Примери в историята съществуват предостатъчно. Да приемем, че от правилата има някаква полза и че нежеланите събития ще бъдат много по-малко при съществуване и налагане на правила против тях, отколкото при отсъствието на правила. Нека да е така. Нека малко правила и някакви правила да е по-добре от никакви правила изобщо. Може би всички ще се съгласим, че е добре убийствата да бъдат забранени и въпреки че забраната не ги предотвратява. При съществуването на правила, контрол и регулации, забранените събития се случват по-рядко, отколкото биха се случвали без забрана. Извинявайте. Но колко правила, забрани и регулации и ограничения са достатъчно и колко са в повече? Кои правила? Защо тези? Защо не други, различни правила и закони? Защо не повече правила, повече закони, повече регулации и пълен, дори и тотален контрол на държавата върху пазара, икономиката и дори личния живот на хората? Може би това ще доведе до по-малко негативни събития. Да си представим сега един хипотетичен комунистан. В нашия хипотетичен комунистан пазарът е изцяло регулиран от държавата и няма частна собственост. Тоест и пазар на практика не съществува. Заводът е държавен, директорът е партиен функционер. Законите на икономиката и математиката обаче продължават да действат и въпреки че предприятието не работи за максимизиране на печалбата на акционерите, то продължава да има приходи и разходи. Директорът на завода търси начин да намали разходите и лесен начин се оказва да не се спазват процедури по изхвърляне на опасни отпадъци и те биват изхвърлени в реката, стигат до близкото село, надолу по течението на реката, отравят питейната вода и всички в селото умират. Първо нека направя следната забележка, ако ви се струва, че това вече съм го чел, нарочно е така. Бихте казали, че в Комунистан това не би могло да се случи, че Комунистан не би позволил това. Абсолютно правилно. Такова село никога не е съществувало и такъв завод не съществува и не е изхвърлял неправилно отпадъци. Който говори за това село, за отровена вода, за болни и умрели, е враг на народа, подривен агент, изпратен от гнилия капитализъм и бива изпратен в лагер. Как така? Нищо няма във водата, напълно е безопасна за пиене. Можете напълно спокойно да пиете. В нашия хипотетичен Комунистан, за да можем да преизпълним петилетния план за генериране киловатт-часова или мегаватт-часова електроенергия, изключваме предпазните механизми на ядрен реактор и ядреният реактор се взривява като съд под налягане, разпръсква радиоактивен материал под формата на пушек, прах, отломки, поразява и прави огромни територии необитаеми за десетилетия наред и заплашва да замърси една от най-големите реки на континента и да остави целия континент необитаем. Държавният апарат в Комунистан се опитва да потули и омаловажи аварията. С дни не взима мерки за евакуация на населението, отричайки мащаба на аварията и не предупреждава съседните страни, които могат да бъдат засегнати, дори и другите съюзни комунистани. Комунистан решава да си мълчи, докато облакът с радиоактивен прах не бъде засечен и не издаде истината на целия свят. Последното обаче не се случи в хипотетичния Комунистан, а в истинския.
Последствия за Комунистан имаше. Комунистан загина и се разпадна, но хората, които продължават да търпят последствията от аварията, това не ги топли особено. Нужно е да се отбележи, че най-голямата индустриална авария в историята с катастрофални щети, които можеха да бъдат далеч по-катастрофални, която авария беше на ръба да обезлюди цял континент и да го направи негоден за живеене за векове напред, не се случи в либертариански или анархокапиталистически рай. Не се случи под ръководството на алчна многомилиардна гигантска частна корпорация. Случи се в най-тежко регулираната планова икономика под ръководството на най-авторитарното и най-тоталитарното правителство, което после се опита да я потули. И беше на ръба да не успее да я овладее и тя да се разрасне. С това приключва откъса от книгата, която пиша, който исках да споделя с вас. И с това мисля да сложа край на това видео. За наше щастие, за малко избегнахме. В момента може би дори и аз да не съм жив и вие, ако гледате и разбирате на български това видео, също да не сте живи, защото тази авария в Чернобил можеше много повече да се разрасне, ако не беше овладяна на време и адекватно в първите няколко часове и последващите дни. Наистина, по-голямата част от Източна Европа щеше да прилича на нещо от рода на, ако сте играли игрите от поредица Command & Conquer, Тибериевата серия, голяма част от Европа щеше да прилича на някои от пейзажите от тази игра, покрити с Тиберий, само че вместо с извънземен елемент паднал от метеорит, с много налични на планетата елементи, но някои от които се появяват само в ядрените реактори и не се зараждат естествено дори в разпада на звезди. Не се появяват естествено, а се появяват единствено в резултат на делене на уран в ядрени реактори на Земята. Може би и някъде другаде, но за момента не знам. Както и да е. Толкова за това видео, толкова за отношението между ядрената енергия и комунистите и рисковете да съчетаваме едното и другото. Аз бях Сашо, не бях нито ядрен физик, нито ядрен инженер, нито пък икономист, но за сметка на това ще ви помоля да оставите един лайк на това видео, да му сложите един палец, ако ви е харесало. Оставете ми един коментар в коментарите да ми обясните, че нищо не разбирам, че реално ядрената енергия е лоша и вредна и трябва да се забрани и трябва да се спре, а комунизмът е единственото спасение за бъдещето на човечеството. Първо, установяваме комунизъм и както беше казал Ленин, какво означава комунизъм? Електрификация и съветска власт. Аз пък ви казвам, че комунизъм означава радиация и съветска власт. Да. Оставете ми един коментар във видеото отдолу да ми дадете вашето мнение за това как нищо не разбирам, нито от ядрена енергия, нито от комунизъм, нито от пазар. Абонирайте се за канала, бъдещи видеа ще има, естествено. Трябва да продължавам да правя видеа. Трябва скоро да инвестирам и в нова камера. И освен това, ако искате да подкрепите развитието и разрастването на този канал, в описанието на това видео ще има линкове как можете да направите това. Благодаря ви, че гледахте, благодаря ви за вниманието. Аз бях Сашо, не бях икономист, не бях ядрен инженер, не бях ядрен физик. До другия път и не светете!